Казвам се Александър Шишков, работя в покрит плувен басейн Диана. Това е спортен обект за покрит плувен басейн към национална спортна база. Басейнът като общо обект е за високо спортно майсторство. Използва се от Федерацията по плуване, тук за провеждане на тренировъчен процес и лагери, от Българска федерация по водна топка също са при нас, Федерация по петобой, синхронно плуване, триатлон и отделно имаме определени два коридора, така да се каже, през целия ден, които са само за провеждане на обучение и свободно плуване от граждани. Значи самата база имаме фитнес, който тук е разположение при нас, сауна, барна баня, джакузи и вече в съседство на нас има и тенис кортове. Разполагаме с 4 треньора. Те са на разположение при нас през целия ден. Казвам се Мария Стаматова. Сега се занимавам с обучение на деца и не само, на хора, желаящи да плуват. Басейн Диана, аз съм тук от 2 години. Базата е уникална, много добре поддържана, един от най-добрите басейни. Като цяло е доста приятно място, зависи кой с какви намерения идва. Някои идват просто на плаж, на открито, на слънце, други да спортуват.